Македонската полиция разби престъпна група, която е организирала трафик на мигранти с фалшиви паспорти. Това съобщи агенция МИА. Девет членната група е действала на територията на Македония и Албания. Операцията на полицията е извършена в четвъртък в сътрудничество между местните служители на реда, Европол и полицията в България, Австрия, Испания и Албания. Разследването продължило общо 18 месеца. При него било установено, че групата от Македония е част от международна престъпна мрежа с членове от Албания, Испания, България и други страни. Тя организирала нелегален трафик на хора от Албания и Македония за Канада и Съединените. Ейнте щати.